Здравейте, хора! Днес ще снимаме с какъв видео. Тя ще ме цели с топката и нека там да започваме. И когато топката да е в мене, аз мога да целя, ако я взема. И ето, пъкаме. Дайте така. Не знам колко виждат. Нещо, после си ги видим. Добре. Ти трябва... Таран! Той много натам цели то, хора. Това е моя канал. Бъзгам се, не го вя. Како? Не! Това не се броеше. Удари това. Сега гледайте само как ще го ударя. Се пробваме с сервис. Щех да ударя кучето. Не! Терен! Абе какъв терен, бе? Ай, терен ви. Какъв терен ви, кой? Терен! Това означава, че идвам терена. Напред! Детето ми е слънце. Ей, сами ни начи. Мамо, как не го целих? Трябваше да го целнем у главата. Ти това си доста. Не, миньоните от моя хода. Излезна. Ма аз искам да я гоним, ти само ти я гониш, ей. Айде. Да, бате. Хора, tu си играе в футбол. Мене ме зареза. Не. Айде. Айде, подстани. Интересно клипце. Другите сме на Малдивите. Ах, леле. Чакай. Оп, така ще ви. Така, виждате, Ти ми да вземеш топката. Добре. Ти на хората им се разказваш. Тя къде е, бе? Там. Извинявайте, кратка пауза направих. Просто как отиде за туалетна. Не, отиде да вземе топката, бе. Отиде да вземе топката. Да чакаме. Това е...